Храната на всеки круиз интересува хората, които им предстои да пътуват на кораб. На Коста корабите мога да ви кажа, че храната на нас лично много ни харесва. За Коста Пацифика има и други видеа в канала ми. Абонирайте се, гледайте и тях. Ако ви предстои да пътувате с този кораб или дори с друг кораб на Коста, на компанията Коста, гледайте ги. Смятам, че ще си намерите полезни неща. Има голямо разнообразие. Мисля, че всеки може да избере това, което му харесва. Има десерти без захар, по няколко вида вегетариански предложения. Има много и най-различни меса. Общо взето всеки ден има телешко, пилешко, свинско и дори по няколко вида риба. Аз съм човек, който обожава риба. Всеки ден по минимум 2-3 вида риба мога да си хапна. Предлагат солена риба и пастърма от риба тон и пастърма от риба меч. Понякога много е хубаво. Правят едни много хубави такива като тартар на кълцана рибка с авокадо, пък с някакъв зеленчук. Също го правят от свинско, един път го направиха от чоризо. Изобщо има какво да си хапвате, има няколко вида салата, по незнайни за мен причини салатата я режат на едни огромни парчета. Това, което не ми харесва е, че в бюфета са намалили размера на чиниите. В момента всички чинии са едни такива малки салатни чинийки. Не става въпрос да си трупаш повече храна, става въпрос, че тази едра салата, тази малка чинийка, няма как да я объркаш и да я ядеш. В ресторанта храната е много красиво поднесена, много вкусна, обслужването е много добро. Това, което споменах и миналата година на круиза, изключително ми липсват белите покривки. Преди ресторантите бяха с колосани бели покривки, с бели кърпи. Това нещо са го спрели. Според мен го правят, за да пестят вода, за да щадят природата, но малко-малко почва да седи като все едно си на стол. Изобщо круизите на Коста вървят към един по-бюджетен туризъм, по-скоро екскурзия с кораб, отколкото луксозен круиз, така както едно време беше, нали, да се качиш на круиз, значи отиваш на някакво луксозно място. Предполагам, че знаете, че има две опции да се храните. Едната е в ресторанта. Там храната ви поднася сервитьор, имате меню, избирате от 4 степени различни неща. Имате възможност да си вземете от всяка степен на менюто по 2 или 3 порции различни. Ако искате да опитате няколко ястия, никой не ви ограничава. В ресторанта се сервира само вино и бира, такива коктейли, например. Ако желаете, трябва да си вземете от баровете. Важно е да знаете, че в ресторанта се ходи по определен час. Имате възможност да изберете или ранна вечеря от 18:30 или късна от 21 часа. И само един ресторант. Когато вече изберете ресторант и час на вечеря, това дори го правите преди да се качите на борда, то си остава така през целия круиз. Трудно могат да ви сменят масата или часа за вечеря, особено ако кораба е пълен. Това е за храненето в ресторант. Освен тази опция, имате възможност да се храните на бюфет. Бюфета е огромно пространство с витрини, където сами си слагате храната. Така образуват се опашки и общо взето усещането е, че ядете на стол. Но там пък всичко е наслагано, виждаш, избираш си, можеш да опиташ повече неща, пък да сложиш по-мъничко. И двете опции си имат преимущество. Например, ако искаш да си сложиш официална дреха и наистина да се почувстваш така малко по-луксозно, разбира се, ще си отидеш в ресторанта. Ако искаш да хапнеш набързо и не искаш да губиш 2 часа, да кажем, да дойдат да ти донесат храната, защото все пак на сервитьора му отнема време да изпълни поръчката, бюфета е идеална опция. Вечерята на бюфета е от 7 до 9 часа и тези часове трябва да ги спазвате, защото после прибират храната. И
и не си ял. Не можеш да, ако си писан в 6:30 на вечеря, не можеш да отидеш в 9 в ресторанта, говоря, а в бюфета от 7 до 9 можеш да отидеш по всяко едно време. От 4 до 5 сервират някакви соленки и закуски. Почти през цялото време до 4 през нощта има един, наричат го Street Food Corner, едно бюфетче, където сервират хамбургери и пържени картофи, но ми се струва, че те се заплащат допълнително. Имам специално видео за пакетите с напитки. Препоръчвам на всички, преди да се качат на кораба, няколко дни преди това, да си закупят такъв пакет. Гледайте видеото ми за напитките, там съм сложила и цените на отделните напитки, за да си прецените дали да си закупите пакет или не. Ако не пиете алкохол, има възможност да си вземете безалкохолен пакет. Толкова за храненето на борда. Добре, хубаво е и в ресторанта, и на бюфета. Има разнообразие. Мисля, че и е вкусно. Всеки ще намери какво да си хапне.